Какво знаем за дейността, живота и идеите на Васил Левски, апостола на свободата? Това е темата на викторина, която се проведе в езикова гимназия доктор Иван Богоров. Викторината е посветена на 140-та годишнина от обесването на Васил Левски и е представителна изява на клуб Млад историк, създаден по програма Успех. Ръководител на клуба е Тодор Тодоров, а участници са учениците от 8 клас. Тематичен обхват на викторината са събития и факти от живота, семейството и дейността на Васил Левски, както и основни идеи и постановки за революцията, мястото на българите в европейската цивилизация и след освобожденското устройство на новата българска държава. Господин Тодоров, вие сте ръководител на клуб Млад историк. Как възникна идеята за викторината? Идеята за викторината възникна породена най-вече от факта, че тази година се навършват 140 години от смъртта на апостола. Една кръгла годишна, която ние като млади историци е наложително, бих казал задължително да отбележим. Като цяло работихме на принципа, че всичко ще бъде изработено от участниците в клуба. Самите ученици имаха задача да разработят въпроси с затворен и с отворен отговор и на база на тяхните въпроси съставихме днешния тест и въпросниците, които ще получат съответните участници. Искам специално да благодаря на осмокласниците, които се включиха като отбори, като участници, като състезатели, защото те през тази учебна година не изучават история, не са изучавали живота и делото на Васил Левски и за тях това нещо е едно огромно предизвикателство, с което се надявам да се справят на много високо ниво. Искам да благодаря и на класните ръководители, че се ангажираха и отделиха време, за да им помогнат да съставят своите отбори и също така да им пожелая и на тях отборите им да се преборят. Като идеята ни не е толкова да направим едно състезание или да кажем викторина с състезателен характер, колкото да се почувства духа на Левски, защото в тази викторина сме заложили, особено във втората част, да чуем повече за идеите на Левски, като че ли в българското общество и образование повече учим какво е направил, а не какви са неговите идеи. И това са едни от целите, които сме си поставили с настоящата викторина. А искам също така да отбележа, че тя е по програма Успех. Клубът действа съобразно тази хубава идея на Министерството на образованието, като една извънкласна дейност и работи много ползотворно. Надявам се, участниците в клуба, голяма част от тях са класирани из областния кръг на Олимпиадата по история, на 25-ти да се представят на високо ниво и да спечелят отново необходимите точки за национален кръг, така че на тях пожелавам успех. С какво животът и делото на Левски са нужни на младите българи от началото на 21 век? Мисля, че примера, който апостол на свободата дава, е актуален за всяка една възраст и за всяко едно време. Това са чисти български идеали, които трябва да бъдат следвани от, мисля, дори че 8 клас. Е късно дори да се започне да се запознават с тези негови чисти идеи. Николета от 8 клас, към нея е въпросът ми. Какво ново и непознато за Левски научихте, докато се подготвяхте за викторината? Научих това, че той искал ние българите сами да се борим като народ, да разчитаме само на себе си, а не да чакаме някой друг да ни свърши работата и да бъдем по-уверени. Ето как е предвидено да протече състезанието. Всеки от 8-те класове участва с отбор от 5 участници. Всеки от 3 отбора излъчва капитан на отбора. В първи кръг отборът решава тест, който се състои от 15 въпроса с затворен отговор. Във втори кръг всеки от отборите изтегля по 2 въпроса с отворен отговор, на които отговарят максимално най-пълно, изчерпателно и ясно. Отговорите на учениците се оценяват от жури, съставено от ученици от 12 клас, участници в клуб Млад историк. След приключване на състезанието, точките на отборите от двата кръга се сумират и се изготвя крайно класиране. Обявяват се победителят и класираните на второ и трето място. Отборите получават купи и състезателите награди. В паузата между двете части публиката ще може да види презентация на тема посветеното на Левски. За ТВ Димитровград, Симона Георгиева, клуб Млад журналист към езикова гимназия доктор Иван Богоров по програма Успех.